Кой майстора? Сваляй гащите да ти направим нещо като ева да направим. Да ти кажа? Майсторката, майсторката! Айде, Варда! Браво, моето момиче! Всичко е там. Yes! Ще го направим сега. Много грам, много много. И само върча. Ей тук. Ей тук в гората последно, обаче ната ударно прасе. Дай като самолет. Изобщо не е. Изъпим. Браво, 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 браво. Лежеше вътре коля. До последно. И аз съм до него. Не мога да го... Като приклявка още. Дирите му е тук навътре. Не е лошия за остър. Ама мене тук на хубаво място ме прати другото тук, бе. Е такъв, глед. Дай. Това бях го и дал, ще имаме здравствено.